Здравей, Мина. Като цяло мнението ни за растителни протеини е положително. Растенията са страхотен източник не само на протеини, но и на ценни и важни за здравето нутриенти. Мит е, че от растителните протеини можем да правим мускули. Можем. Просто заради това, че концентрацията на незаменими аминокиселини е по-ниска, незаменими важни за увеличаване на мускулно-протеинове синтез аминокиселини е по-ниска, с тях качването на мускулна маса също се е по-трудно, но не и невъзможно. Та като цяло са страхотен източник на протеин, просто с общото им качество, базирано на концентрацията на незаменими аминокиселини, се счита като по-ниско.